Добро утро на всички ентусиасти, които са тук след Цветница и сте избрали да бъдем заедно на нашето бизнес кафе. Изпихте ли си кафето? Ако не, може да си го пиете сега, докато си говорим за бизнес. Това е много добра комбинация, да имаме кафе и бизнес в едно. Защо ли? Защото ако стартираме седмицата с бизнес кафе, цялата седмица ще имаме фокус в нашия бизнес, а вие знаете, че без фокус в бизнеса той няма как да се развива. Нали така? Днес отново ще си поговорим за златната възможност, с която разполагаме, с която всеки един от нас се е запознал току-що. Аз съм в Livgood от 3 месеца, някои от вас са от по-скоро, някои от вас малко по-дълго, но така или иначе всички сме още в началото на тази изключителна възможност да постигнем две основни неща. Да постигнем перфектно здраве за себе си, за своите близки, за нашето семейство с чудесните продукти на Livgood, изключително висококачествени органични продукти, създадени в последните 3 години, годините след кризата COVID, което значи, че са напълно актуални за изискванията на нашите клетки, на нашите тела сега. Защото всички ние сме наясно, че нещо се случи в света и че от тогава се промени цялата Земя, промени се обществото ни, промениха се телата ни, промениха се изискванията на клетките ни относно това как можем ние да запазим и да поддържаме нашето здраве. А мисията на Livgood, което в превод означава живей добре, е точно тази. Да дадат възможност на колкото може повече хора по света да бъдат здрави и да запазят здравето си, да го поддържат чрез висококачествените продукти, които те създават. И още нещо. Да правят това на една изключително ниска цена, без да се налага да влагат цели състояния, както винаги е било до сега, защото ние знаем, че за да получим висококачествен, високотехнологичен, природен, органичен продукт, той струва много. Такъв продукт до сега сме получавали от многото видове мрежови компании на пазара. А такива има в света от близо 90, даже и 100 години. И техните продукти, за тези, които са осъзнали необходимостта да се грижат за здравето си, са наистина високостойностни като качество, но и като цена. Защо ли? Защото винаги те са били натоварени с процентите, които компаниите разпределят между своите партньори. А сега, с Livgood, ние имаме изключителната възможност на първо място да имаме достъп до прекрасни продукти, без да харчим за тях цяло състояние. Какво дава това? Огромна полза за всички хора по света. За всички хора, които, знаете, страдат в момента от безкрайно многото кризи, които се развиват. Политически, икономически, финансови, война, глад, мизерия, къде ли не по света, а хората имат нужда да бъдат здрави. Така че, ето, тук на сцената излезе Livgood и той предлага на първо място здраве. Но освен физическото здраве, което ние можем да получим благодарение на продуктите на Livgood, ние можем да се поздравим и с финансово здраве. А какво по-хубаво от това да имаме двете неща в едно? Аз съм Мирела Величкова и съм от вчера ранг злато в Livgood. Много съм щастлива да споделя това, защото имах цел, ясна цел да постигна кариерно ниво злато преди Великден. Или най-късно до Великден. И ето, че мечтите се сбъдват, достатъчно е ние да поставим фокус в тях и да си кажем мога и ще го направя. Ще ви кажа малко повече след малко как съм го постигнала, защото все пак съм само от 3 месеца. Но нека преди това, за хората, които са нови, за нашите гости, които поздравявам, ако са тук,
Ако в момента имаме само партньори и нямаме гости, със сигурност ще имаме такива, които ще гледат записа на това бизнес кафе. Така че добре сте дошли в нашето бизнес кафе, за да чуете за нашата златна възможност, да се запознаете с нас, а и да зададете въпросите си. Livegood не е мрежова компания. Това е класически търговски бизнес. Търговска платформа. На английски звучи Marketplace. Това е нещо подобно на търговски платформи като Amazon, като Costco и като такива, които не са толкова познати в България. Но всъщност какво представлява една такава търговска платформа? И вие ще чувате все повече за такъв тип бизнес в света, защото все повече компании ще осъзнават, че това е новия, модерния начин, който съответства на новите тенденции в света. Търговска площадка, на която ще може всеки потребител да открие висококачествени продукти на изключително ниски цени, на преференциални цени. Защо на преференциални? Защото Livegood обвързва своята търговска платформа с абонаментен план. В момента на търговската площадка Livegood има основно продуктите на самата компания Livegood. За тези, които си мислят, че тук няма продукти, има и то изключително качествени, изключително ценни, полезни за всички хора продукти. Livegood е производител. Има една млада двойка, Райан и Елиза Гудкин, които са създателите на формулите на тези продукти, които ги представят всяка седмица в техния YouTube канал. Може да потърсите YouTube канала на Livegood и там всяка седмица вие ще можете да гледате представенията на продуктите. Тези хора излизат с лицата си, говорят открито за формулите, за всички съставки, кое откъде вземат, защо е вложено в този продукт и по какъв начин работи за хората. Дават възможност на хората да се включват наживо в техните предавания и да задават въпроси, да споделят резултати, което е едно изключително доказателство за легитимността на тази компания и за начина, по който тя работи. Така че да, има продукти и тези продукти всеки ден се увеличават. Като брой, като видове. Предполагам, че повечето от вас не сте още пробвали продуктите и ви препоръчвам да го направите. Аз самата още в първия месец, още първите пари, които спечелих в Livegood, аз използвах, за да си купя продукти, за да мога да ги пробвам и да ги усетя. И трябва да й кажа, че съм изключително доволна от ефекта на моите продукти. Аз ползвах супер зелени, супер червени и мултивитамините за жени. Другите 3 продукта от международния пакет, който купих, подарих на майка ми и тя през цялото време взимаше ултрамагнезий, фактор 4, противовъзпалителната формула и витамин D, 2 и К3. И двете се чувстваме прекрасно, кръвно в норма. В това пролетно време, което винаги има някакво сътресение, защото има промяна рязка на климата, всяка година обикновено се разболяваме. Около нас е пълно с болни хора. Слава Богу, ние се чувстваме отлично. Така че пробвайте продуктите, няма да сбъркате. В момента на нашата търговска площадка вече има няколко нови продукта. Новия прекрасен протеин, който се появи на базата на суроватка и коластра с вкус на шоколад и ванилия, уникален продукт на цена по-малка от $30. Може сами да си направите сметка какво означава това. Но новия продукт, който компанията Livegood представи, продукта за отслабване, е абсолютен хит. Той просто разби пазара. Още първия ден, когато го показаха и го пуснаха за продажба, бяха направени $100,000 оборот само от този продукт. Хората са поръчвали като луди по 5, по 10 кутийки. И стана така, че тъй като това беше старта на новия продукт, склада не можа да отговори на огромното търсене.
И лично собственика на компанията, Бен Глински, излезе и се извини в канала си в YouTube за това, че не са били подготвени за такова количество от този продукт и той помоли за малко търпение и въведоха някакво ограничение временно, просто да не може човек да си купи повече от една кутийка, която е с 180 таблетки. Дори аз лично чух как той попита създателя на този продукт, Райан, каза: Райан, възможно ли е хората да не взимат 2 пъти по 2 таблетки, а да взимат 2 таблетки на ден, поне докато успеем да презаредим склада и да отговорим на огромния интерес? Да, възможно е. И представете ли си, при такова търсене само на един продукт, какво би станало с всички от тези нови продукти, които предстоят да излязат? Например, чух, че всеки момент ще излязат новите желирани, напълно органични витамини за деца. И самия Райан Гудкин казва, че те работят върху тези витамини, сякаш ги правят лично за техните си свои деца. Тоест, всяко едно нещо, което тази компания пуска на пазара, се прави от това младо семейство, което го прави, сякаш го прави за своите деца. Най-напред за себе си. В смисъл такъв, да бъдат те самите хората, които да бъдат продукт на продукт. Така че ние можем напълно с отворено сърце да им се доверим. Ако не сте ги гледали до сега, вижте тези млади хора, колко слънчеви са те и сами преценете дали се доверявате на това, което те правят за нас. Така че към момента търговската площадка работи перфектно и набира скорост. Но това, което ние знаем за бъдещето е, че разбира се, на нея няма да бъдат представени само продуктите на Live Good. Това е само началото. Live Good е на малко повече от 1 година. На тази площадка ще има продукти и на други компании, които предполагам ще бъдат много прецизно подбирани. Live Good работи с перфектен юридически екип. Те се стремят всяко едно нещо, което правят, да бъде напълно законно и всяко едно нещо проверяват, дори и това, което излъчват в социалните медии. Всяка една дума в едно видео бива премерена. Така че те ще намерят партньори и на търговската площадка ще се появят много други продукти, между които продуктите за деца, ще има продукти козметика отгоре до долу, специални продукти за жени, за хормоналното здраве, разбира се всичко за детокси, за отслабване. Това е голям проблем, знаете, в Щатите, па и на много други места в света, а и за нас това е важно. Ние също се интересуваме от тези продукти. Ще има, вероятно, продукти свързани с услуги, обучения, с пътувания, букинг, туризъм, круизи и какво ли още не. Очакват ни много интересни неща и заради това е много важно ние да заемем мястото си в Live Good. Слава Богу, ние, които сме тук, сме го направили, а на новите хора, на нашите гости, на тези, които за първ път ще чуят тази информация, хора, побързайте, сега е времето да се включите в тази невероятна възможност. Казах, че търговската площадка е обвързана с абонаментен план. Какво означава това? Това е нещо иновативно, защото в света отдавна има търговски площадки, които имат абонаментен план, но варианта на Live Good е революционен. Той е много по-различен, защото има много компании, включително и Amazon, както казах, Costco, една голяма верига от супермаркети, Netflix, включително YouTube вече, Facebook и много други такива клубове, общности, които предоставят абонаментен план на своите клиенти, но само срещу някакви преференциални условия. Например, безплатна доставка или, да кажем, по-ниски цени, но никой не връща към своите клиенти проценти от това, че те плащат абонамент на месец. И тези компании печелят милиарди от абонаментните си програми, двойно повече по статистиката на Amazon са спечелили те за миналата година от абонаментните си планове в сравнение с стоките, които са продали на своята търговска площадка. Ето заради това тези компании бележат голям ръст, разпространяват се навсякъде по света
и говорим за техните собственици милионери. Но Livegood мисли за хората си, за клиентите си, за своите партньори. И Livegood прави нещо революционно. Той отделя продуктите от своя маркетинг. Цената на продуктите не е натоварена с процентите от компенсационния план, за който ще чуете след малко. И по този начин продуктите на Livegood са на изключително достъпни цени. До 70-75% по-ниски цени от всички конкурентни такива компании на пазара. Висококачествени продукти на цени до 75% по-ниски от всички подобни на световния пазар. А от парите, които Livegood получава чрез абонаментния план, той всъщност изгражда своята партньорска програма и това е мрежови елемент в този проект, в тази възможност. Всички, които сме избрали да станем партньори, да си заемем бизнес място в тази система, за да бъдем активни, плащаме абонамент всеки месец. А от парите, които плащаме за този абонамент, компанията разпределя бонуси към всички нас. Така че не е необходимо да купуваме скъпи продукти, за да можем да си получим бонусите, така както е в всички останали мрежови компании. Не е необходимо да пазаруваме продукти. Не е необходимо да продаваме продукти. Не е необходимо дори да промотираме продукти. Самата компания се грижи за това. Ние можем да си купим продукти тогава, когато самите пожелаем това. Когато и колкото пожелаем, без да сме обвързани с някакво задължение. Не е необходимо да правим лични активности. Не е необходимо да правим квалификации, така както е във всички останали мрежови компании. Единственото ни задължение е, ако сме си запазили, заключили бизнес мястото в компанията, да бъдем активни, плащайки си месечния абонамент. Как се влиза като партньор в Livegood? Като платим еднократно $40. $40 струва бизнес мястото. Това е същото като да си купиш един магазин или една аптека. Това е едно бизнес доходоносно място, от което ти в последствие се надяваш да печелиш. За тези от нас, които мислят малко по-мащабно, искат по-бързо да развият бизнеса си и са осъзнали, че да направиш голям бизнес и да печелиш от него е по-добре да имаш мрежа. В случая ние правим мрежа от бизнес места, т.е. решаваме, че ще си купим повече от едно бизнес място и ще влезем, например, с 3 бизнес места. Някои хора влизат с 4 бизнес места веднага, от раз. Което е чудесно, защото, най-просто казано, ако вие имате намерение и развивате бизнес, така че да печелите от един магазин, от една аптека, от едно бизнес място, много близко до ума е, че би било чудесно и много по-изгодно за вас да печелите от 3 бизнес места или от 4 бизнес места. Нека всеки прецени според възможностите си и най-вече искам да разберете, че тук с купуването на бизнес мястото или бизнес местата ние сме стъпили на основата, която ни е необходима да развием нашия бизнес. Но тук няма онези задължения, които ги има в класическия бизнес. Наеми, поддръжки, персонали и всички останали инвестиция, реинвестиции, продукти, услуги, каквото и да е. Тези неща ги няма. Всичко това го прави компанията. Компанията ни е предоставила своята търговска платформа, предоставила ни е прекрасните си продукти, предоставила ни е прекрасния си компенсационен план. От нас се иска веднъж след като си купим бизнес мястото или местата, да поддържаме активни своите абонаменти. Защо?
Някои хора питат, мога ли да се откажа и да напусна? Ние не можем да напуснем Livegood. Знаете ли защо? Защото когато сме си купили нашето бизнес място, ние го имаме до живот. Ние може да се откажем от Livegood. Livegood не се отказва от нас. Той ни пази нашето бизнес място. Но, тъй като Livegood е съчетал два маркетинг плана, линеен и глобален, за които няма да говорим в това бизнес кафе, който иска да разбере повече, ще го разбере на някои от нашите презентации, които правим за нови хора, както и за партньори в последствие. Там говорим подробно за маркетинг плана, откъде идват парите, какви са бонусите, какво можем да печелим и кое е наистина много изгодно за нас. Но нека ви кажа само това. Ние не можем да напуснем Livegood, тъй като веднъж сме си купили бизнес мястото и то е завинаги. Но за да останем в матричната структура, в глобалния маркетинг план, който Livegood ни подарява, за да можем да получаваме пасивни доходи от всички хора, които така или иначе биват подреждани в тази матрица. Вижте добре моето движение и веднага тези, които си казват, аха, пирамида, нека разберат, че да, тук става въпрос за пирамидална структура, матрична структура, 2 на 15, но това в никакъв случай не е финансова пирамида. Ако искате да научите защо е така, ще изгледате нашите презентации, за да разберете повече. Ако искаме ние да останем в матричната структура и да получаваме пасивни доходи от всички, които системата подрежда след нас, от преливането, което се получава, поради това, че имаме по-активни наставници, които продължават да канят хора и системата ги поставя под нас, или поради това, че компанията започва тепърва масирана рекламна кампания, за да привлече просто вид клиенти. Клиенти, които ще влязат тук не като партньори, а само срещу абонамент на месец, за да могат да се възползват от изключително ниските цени на продуктите, които те желаят. И знаете ли какви са плановете на компанията? Към този момент, малко повече от една година от старта на Livegood, има 1 милион и 210 хиляди партньори, членове. Но плана, идеята на компанията е до края на 2024 те да станат поне 3 милиона, 5 милиона, а до края на 2025 година вече целта е 10-20 милиона клиенти. И тези клиенти ще дойдат. В момента просто се надига огромна лавина, вълна от интерес към продуктите на Livegood. В момента компанията се насочва към това да промотира продуктите си именно за да привлече тези милиони клиенти. И когато те започват да влизат, да си плащат абонамент от $9.95 на месец, къде ще бъдат поставени те? В матричната структура, под всички нас, които вече сме в нея. Така че ние имаме огромен шанс да получим масивно преливане и да получаваме подарък от компанията пасивния доход от 25 цента на месец от всеки един човек, който е активен и си плаща абонамент. Така че, както казах, след като сме си купили бизнес място за $40, единственото ни задължение е да бъдем активни, да си покриваме месечния абонамент от $9.95, това са в момента 18 лева, за да не загубим мястото си в матричната структура, от която един ден можем да печелим от $10 000 на месец пасивен доход. Кога? Ако постигнем най-високото кариерно ниво, което в компанията е нивото диамант. Аз харесвам руския му вариант брилянт. Изобщо няма да ви казвам, че има тук начин за бавен бизнес. Че има начин за хората, които са напълно пасивни, които не желаят да канят хора или да проявяват каквато и да е активност, но са решили, че ще инвестират в едно бизнес място
плащат си абонамента и просто стоят в системата и чакат да се получи това голямо приливане. Ще кажа само това, че да, има такава възможност, слава Богу, че компанията е дала такава възможност и за напълно пасивните хора, и че те могат да достигнат до $2047 на месец пасивен доход от тази матрична структура. От тях се искат две неща. Да си плащат редовно абонамента, за да не изпуснат, да не загубят мястото си в структурата, матричната структура, и да се оглеждат, да слушат обученията, защото може пък в някакъв момент да им светне лампичката и да решат да станат партньори. Какво е по-изгодното на това да бъдеш партньор? Много по-изгодно е, защото когато влизаш с идеята да бъдеш партньор, това означава, че ти нямаш намерение да стоиш пасивен в системата, а имаш намерение да започнеш да каниш и други хора. Защото плана на компанията ни учи точно на това. Той ни дава тази възможност да се дуплицираме. Това е именно мрежовия елемент. Ние можем да помогнем на компанията да изгради колкото може по-голяма база от партньори. Защо? Защото всеки един активен партньор е притегателен център за още повече клиенти. Знаете ли какво се случва тук през последната седмица? Информацията за Ливгуд експлодира във Виетнам. Експлодира в тези страни на изток, които имат първо огромно по брой население, но освен това имат твърде много хора, които са жадни, бедни и търсят възможности. Аз намирам голяма разлика между тези хора и нашите българи. И ние сме жадни, и ние сме гладни, и ние сме бедни. Обаче ние сме професорска нация. Ние сме широки специалисти. Ние, за да приемем едно нещо и камо ли пък да направим крачката към него, ще му търсим най-напред косурите. Ние ще чакаме някой друг да покаже резултат. А голяма част от нас няма да повярват и на резултатите. И много тъжно, защото по този начин тези хора няма да ощетят Ливгуд, ще ощетят себе си. Защото те отказват на себе си тази невероятна възможност. Какво представлява тя? Още веднъж. Купуваш си бизнес място срещу $50, поканваш само 2 души, които влизат в структурата автоматично след теб, и от тези 2 души ти моментално си възвърнал инвестицията от $50. Защото компания Ливгуд дава бонус за бърз старт. Още първата седмица, след като човек се регистрира и плати своите $50, това е съвкупността от $40 бизнес място и $9,95 абонамент за първия месец, компанията при първите 2 души, които той покани срещу $50 и още $50, му връща по 50% от това, което тези хора са платили. $25 от единия, $25 от другия, и тези $50, които ние сме инвестирали, за да заемем място в системата, ние получаваме обратно още първата седмица. Кажете ми, има ли друг такъв бизнес? До сега срещали ли сте такава възможност? Някъде, където може да се влезе с толкова ниска инвестиция, да си я възвърнеш толкова бързо, да нямаш никакви задължения от там нататък, освен да си покриваш месечния абонамент. Ако желаеш и когато желаеш да си пазаруваш прекрасни висококачествени продукти за себе си и за семейството си и да печелиш 7 вида бонуси от партньорската програма. Тук има освен бонуси за бърз старт, има глобален бонус, този подарък, за който говорим от матричната структура, която се подрежда от робот, който много прецизно запълва всяка празна клетка. Ще научите за това повече в другите презентации, както ви казах. Бъдете любопитни. Правим такива презентации всеки вторник и четвъртък. И освен това, ние можем да получаваме този наистина пасивен доход. 25 цента от всеки един човек, който системата поставя след нас.
Тук можем да говорим за изключително големи доходи във времето. За да нараснат обаче нашите доходи, ние като партньори е добре да се грижим за нашия линеен бизнес, а това е да каним колкото може повече хора лично на първа линия. Обещах ви в началото да ви кажа как самата аз съм постигнала ниво злато. За новите хора кариерните нива са: когато влизаш в началото и примерно влезеш само с една клетка, все още не си поканил тези двама души, за които говорим, ти все още не си квалифициран. Ти просто си взел своето бизнес място. Ако поканиш двама души или решиш да влезеш с 3 бизнес клетки, ти и твои 2 бизнес клетки, ти заставаш на първото кариерно ниво. И това е нивото бронз. И ти вече започваш да печелиш малко повече, защото си се издигнал кариерно. Следващото ниво, което трябва да постигнеш, е нивото сребро. Тогава вече са ти необходими 3 крака, 3 цеха, 3 подакаунта от теб самия. Може да го направиш с други хора, но по-изгодно е да го направиш със себе си. Ако направиш това, 4-ъгълник вече, а не само 3-ъгълник, какво се случва? Ти ускоряваш шансовете си да качиш кариерно ниво 4 пъти и 4 пъти ускоряваш възможността да печелиш 4 пъти повече от цялата система, защото вече ти ще имаш не само един магазин, а 4 твои магазина, които ще работят за теб. Така че за нивото сребро вече са ни необходими тези 3 магазина, бизнес клетки, които да имаме под себе си и общо 20 човека. Знаете ли? За да станем сребро, не е необходимо да поканем 20 човека. Достатъчни са ни 7 човека, които да влязат с по 3 места. Златният триъгълник. Аз направих така. Към този момент всички хора, които аз лично съм поканила, се доверяват на това, което им казвам и се регистрират с златен триъгълник. Т.е. влизат с едно бизнес място и още 2 свои лични бизнес места под себе си. По този начин не е било необходимо да поканя 20 човека, аз съм поканила 7 човека, които са влезли с по 3 бизнес места и ето, аз съм направила изискването от 21 бизнес клетки и аз постигам квалификация за кариерно ниво сребро. Това може да направи всеки един от вас. Много е лесно. Ако вие не можете да обясните на човека, пък и не е нужно в началото, непременно се свържете с вашия наставник. Човека, който ви е поканил. Ако той все още не е готов, винаги има хора в линията от наставници, които са готови да свършат вашата работа, в смисъл такъв да ви покажат как става това, за да можете и вие после да повторите техните действия. След това, за да постигнем следващото кариерно ниво злато, е необходимо вече тези 3 бизнес места от бронз да станат сребро. Логично, нали? За злато се изискват 100 бизнес клетки в нашата структура. Как да постигнем 100 бизнес клетки? Колко според вас, ако регистрираме всички хора с златен триъгълник, колко са ни необходими? Малко повече от 30. 30 по 3, да кажем 35 човека с златен триъгълник. Ето вие вече имате нивото злато. По-нагоре, следващото ниво е платина. Там е добре вече да имаме тези 3 крака да са злато и съответно да постигнем 500 души. И най-високото ниво диамант, общо 2500 души. Но забележете, ако ние изберем бързия старт, бързата писта да развиваме нашия бизнес и още в началото запознаваме, информираме хората, особено тези, които са отворени, които искат възможност, искат да растат, искат да направят сериозен бизнес, бързо да достигнат до сериозни резултати и успех, ние просто трябва да ги информираме от самото начало, за да решат те каква стратегия да последват. Ако хората разбират и се включват с златен триъгълник, на вас ще са ви нужни
да кажем около 840 златни триъгълника, за да постигнете диамант. Ако хората ви разбират, защото има и такива хора, които не влизат само с златен триъгълник, а влизат с четириъгълник, с един основен акаунт и още 3 бизнес свои места под него, това са 4 магазина вече, 4 бизнес места. А ако такива хора имаме, с тях ние може да стигнем още по-бързо до нивото диамант. Необходими са ни 650 такива четириъгълника. Защо ви давам такава перспектива, такава визия? Защото ако ние бързо постигнем нивото диамант, още през първата година, хайде да кажем през първите 2 години, откакто сме се включили в LiveGood, а през това време компанията реализира своята мащабна рекламна кампания и се влеят тук милионите клиенти, които няма да са партньори, но ще са клиенти, и тя ги постави в матричната структура под нас, колкото по-високо ние сме стигнали като кариерно ниво, толкова по-големи ще бъдат нашите приходи. Ако ние успеем да станем диамант преди да се случи това голямо преливане, когато то се случи, ние ще започнем да получаваме минимум 10 000 долара на месец само от така наречения диамантен бонус. Това са 2%, които компанията разпределя между всички диаманти на месец. Минимум 10 000 долара само от един бонус. А има още 6. Над нивото диамант има още едно по-високо ниво, коронован диамант. Там има още 0,5% от този световен оборот на компанията. И искам още веднъж да ви отворя съзнанието, да разберете. Говорим за проценти от абсолютно целия оборот на компанията. От абонаментите, от стокооборота, от всичко, което компанията получава като приходи, тя ще разпредели тези 2% и още 0,5% за коронованите брилянти между тези хора, които сме постигнали това ниво. Казвам сме, защото аз се надявам и вярвам и съм сигурна, че ние можем да го направим. Вчера слушах едно видео на Тим Милър. Знаете кой е Тим Милър? Това е човека, който в инвалидна количка работи в LiveGood и е най-високо печелившия партньор. Той печели 100 000 долара на месец. Тим Милър има свой YouTube канал. Той прави обучения, който ползва английски. Потърсете го в YouTube. Гледайте го. Това е уникално нещо. Той говори като на 8 годишни деца и казва точно какво е необходимо да направят, за да успеят. И не случайно всички ни казват, имаме златен прозорец. 1 година, максимум 2 години. Защо? Защо толкова кратко време? Защо времето е толкова важно? Защо тайминга, както казват американците, е толкова важен? Защото точно сега, в тази 1 година, 2 години максимум, пазара все още не е заед. Ние в момента можем да се огледаме и можем да пръснем бизнеса си навсякъде. Виетнамците, както преди малко започнах да ви казвам и се отнесох, в момента регистрират по 500 души, по 1000 души на първа линия. Напоследък, последните седмици, всички диаманти, които постигат ниво диамант, са виетнамци. Има вече хора от Китай, хора от Корея. Защо? Ами ако тръгнат и хората в Индия. Говорим за страни с, знаете, с огромно население и хора, които са жадни и гладни за възможности. И те ще залеят буквално света и ще напълнят LiveGood. И ако ние се забавим и не го направим сега, имам предвид да се изкачим в кариерните нива, да побързаме да качим следващото ниво, за да бъдем там в структурата преди да се получи това голямо преливане на хора, после вече ще бъде много по-трудно. За нас няма да има какво и кого. И Тим Милър даде такъв пример. Ако сега Амазон, примерно, започне да кани хора, ще има ли смисъл? Ами те всички вече са в Амазон.
Няма място за новите. Така че неговата препоръка към нас беше: всичко оставете на страна, направете всичко възможно да качите следващото ниво. Даже той повтори многократно, това беше вчера, той повтори многократно, че месеца за нас, партньорите, приключва във вторник. Днес е понеделник. Месеца приключва утре в полунощ. И той каза: всички, които сте близо до качването на следващото ниво, побързайте, направете го, защото ако успеем да качим нивото си в рамките на този месец, дори в последния ден, ще ни бъде платено за това ниво, което сме постигнали. И през следващия месец, месец май, през целия месец ще получаваме бонуси в зависимост от новото си ниво. Ако вие в момента все още не сте разбрали защо е важно да качим следващото ниво и не успеете да го направите в следващия един ден, поставете си цел да го направите през следващия месец. Ако вие все още сте бронз, направете всичко възможно да се придвижите към сребро. Знайте, че крайната ви цел е диаманта, но направете всичко възможно да покриете първото стъпало, да се качите на сребро. Това е начина. Самият Тим Милър го е правил точно по този начин. Той не е мислил за големите неща в началото. Това е мечтата, това е голямата, дългосрочната цел. Но пътят е изкачването по стъпалата. Първата цел е първото кариерно ниво, което да постигнем. Ние всички сме постигнали нивото бронз. Чудесно, от раз, още с влизането си. Първата ни работа е да стигнем нивото сребро. Ако някой от вас все още не знае, не е гледал достатъчно, не е разбрал това, което всеки път във вторник и четвъртък показваме в нашите презентации, където се рисуват кръгчетата и се показва защо е важно и кое е по-изгодно, как да го направим, за да можем бързо да качим следващото ниво, обърнете се към своя наставник и кажете: това не ми е ясно, помогни ми да разбера как мога по най-бързен начин да постигна ниво сребро. Защото когато постигнете нивото сребро, вие веднага ще се насочите към постигане на нивото злато, а после към нивото платина и ето там на хоризонта е нивото брилянт, диамант. Нашата цел, не само мечта, нашата цел, нашето намерение, нашето желание, казвам нашето от името на себе си и на моя екип, защото аз ще направя всичко възможно, моя екип по най-бързия начин да се придвижи напред в нивата, е, разбира се, да достигнем до нивото диамант за времето на този златен прозорец. Мисля, че ви дадох достатъчно мотивация за днес. Давам възможност на някой от партньорите или пък на някой от нашите гости да се включи. Ако имате някакъв въпрос, задайте го. Ако имате да споделите нещо, споделете го. Аз още веднъж благодаря на целия си екип. Благодаря специално на моята късметлийска нова партньорка Йоана Щърбакова, която вчера направи бронз. Тя малко преди бизнес кафето отиваше в банката, бързаше, за да си доплати акаунтите, а тя влезе с 4 бизнес места от раз. И знаете ли какво направи тя? Плати си абонаментите на 4-те бизнес места за цяла година. Това за мен е абсолютно сериозна заявка за развиване на голям бизнес. И аз съм изключително благодарна и щастлива, че на прага на моето преминаване от сребро към злато ми се появи такъв партньор, защото това за мен означава перспектива и за мен, а чрез мен и за целия ми екип да постигнем тук, именно в Ливгуд, нещо голямо. Не само заради нас, не само от егоистични подбуди, а за да покажем на много хора, на първо място на хората в България, които са труден пазар, които са невярващи, консервативни, подозрителни, но които имат нужда от тази бяла лястовица, които имат нужда и от здраве, и от подадена ръка за финанси. Просто ние сме хората, които трябва да достигнем до тях с усмивка, по най-естествения начин, да разберем
какво биха искали и да им го дадем. Да ги подкрепим. От нас не се иска да копаем, не се иска да орем, не се иска да правим кой знае какви неща, защото цялата работа е свършена от Livgood. Livgood ни предоставя своята система, своята търговска площадка, своя компенсационен план, предоставя ни своята маркетинг фуния. От нас се иска, знаете ли какво? Само едно. Да попитаме човека от среща. Иска ли да бъде здрав? Иска ли той и неговото семейство да бъде здрави? А иска ли да печели, без да се налага да продава или да прави каквото и да е? Да участва в една система, която е напълно автоматизирана. И ако човека каже за какво става въпрос, да му изпратим едно кратко видео, видеото на компанията, или пък да му изпратим нашия реферален линк, като му обясним, че регистрирайки се там, защото нашите хора са подозрителни, те трудно си дават имената и имейла, но хората трябва да разберат, че без да дадат няма как да получат. Да им обясним, че те се регистрират, за да получат възможност за безплатна обиколка вътре на целия бизнес. Те могат да разгледат безплатно абсолютно цялата информация. Защо? За да направят информирано решение да вземат. За да направят своя избор. За да преценят сами за себе си дали тази възможност им харесва или не. Тоест, не им натрапвайте това, че имаме невероятна възможност, че тук могат да се изкарват супер много пари и така нататък. Хората са подозрителни. Кажете им да влязат, да разгледат. Кажете им, че сайтът се превежда на повече от 100 езика, че те могат още в началото да си го преведат на български и спокойно да си изчетат, да си разгледат цялата информация и сами да решат, да преценят дали им харесва или не. Само толкова. Нищо повече. С усмивка. Оттам нататък, ако те вземат решение да станат наши партньори, чудесно. Каква е нашата работа? Да ги поканим в Телеграм, да ги поканим в нашите чатове, да ги поканим в YouTube, за да могат да бъдат в потока на информацията. Не ние да им обясняваме. Не ние да се налага да обясняваме какви са продуктите, точно какви съставки имат или пък точно как работи бизнеса. Ние имаме достатъчно добра система за обучение. Да ги поканим в нашите ежеседмични презентации, да ги поканим в нашите канали, където те да бъдат информирани. И ние единствено да търсим тези от тях, които задават въпроси, които искат да се развиват и да ги подкрепим в техния път. Само така, с дубликация, с преповтаряне, ние ще успеем. Благодаря ви от сърце. Давам ви възможност за въпроси. Или за споделяне. Добро утро. Добро утро на всички. Не мога да мълча след такова страхотно представяне, Мирела. Не спирам да говоря, че ако аз не съм още в Livgood, ще да те се обадя и ще се запиша. Люба, пусни си камерата. Пусни си камерата. Нека да те... Да. Аз искам, Мирела много хубаво каза за хубави неща за Тим Милер. И аз искам също няколко думи да кажа. От представете се Livgood само на една година. И след една година Тим Милер спечели $1 милион. И въпрос не е в парите, които той спечели, а въпрос, че той е дошъл първи в Livgood. Нямаше никой. Представете се, няма никой. Но той е повярвал. Повярвал на покана на Гвен Глински. Той повярвал на идеята, само идеята на компания. Той повярвал в перспективата. Той повярвал, важно е в себе си. И това за мен, това е пример, не само за мен, предполагам, че за всички нас. И сега, който вярват, който не вярват, това няма значение. Ви трябва да приемете тази идеята, разберете тази идея. И Мирела страхотна днеска показа тази идея. Защо? Отговори на всички въпроси. Предполагам на всеки един човек, и който ще гледа в запис това. Аз съм щастлива. Щастлива и горда. И днеска след твоето представение направо настръхвам толкова приятно и хубаво на душата ми. И аз искам да пожелая на всички
Търпение. Най-важно търпение и успех ще дойде и при вас. Благодаря. Благодаря ти, Люба, от сърце. Някой друг? Фрида, не сме те чували отдавна. Сега ли влезе? Хайде. Да. Не, здравейте. Влязох, може би преди, сега не виждам колко е, преди 20 на минути, тъй като имам гости и не можах. Просто съжалявам, защото предния път също бях по пътеките и не можах да те чуя, Мирела, но направо си звезда, супер! Много се радвам, че има такива хора като тебе, които обясняват така простичко, лесно, достъпно. И наистина, който не го разбере, не знам дали ще има такива хора, но може би зависи вече колко си отворен за новите неща, за да можеш да направиш някаква крачка, която да промени живота ти. Аз съм много доволна, че Вселената ме среща с такива хора като тебе, като Люба, като Сашо, като абсолютно всички, които вече са направили тази крачка и вече, дето се казва, сме по пътя към целта, или както ти каза, нали, ще се видим на върха. Сега, дали ще е по-рано или по-късно, важното е, че вече сме го приели като мисия, като нещо, което се стремим към него. Аз малко забавих оборотите поради една или друга причина, но не съм се отказала, няма да се откажа. Никой не е в състояние да ме откаже, защото когато почувстваш нещо върху кожата си, че това е твоето, както една рожба, когато я родиш и знаеш, че това е твое, ще бъде завинаги. Така че аз казвам на абсолютно всички хора, че няма риск. Значи, някои го определят, нали, че минимален, за мен няма никакъв риск. За мен риска е нула, защото тук нищо не можеш да загубиш никога. Няма какво да загубиш. Можеш само да дадеш, можеш да вложиш, можеш да спечелиш и само трябва да имаш търпение, да си постоянен, да си последователен. И нищо друго не се изисква, освен да слуша хора като тебе, като Люба, като Валентина и всички тия неща, които хората са го измислили. Ние не трябва да измисляме нищо. Ние трябва само да копираме и да правим това, което вие сте направили и правят хората и готово. Не се иска никакво обучение, да ходиш по разни семинари, да ходиш да учиш от А и Б. Тук всичко вече е измислено. И трябва само да копираме. И това е. Аз съветвам на всеки един да слуша, да ги преслушва тези бизнес кафе или презентацията, която прави във вторник или в четвъртък, защото аз съм вече от 3 месеца ли ще стане, 4 даже, от януари месец и всеки път влизам и научавам по нещо ново. Всеки път, защото нашият мозък не е устроен така, че да можем винаги да запомним всичко, което се казва. Особено на хора, които сега са влезли за първи път на едно твое бизнес кафе, тази информация, която ти дади последователно, което на мен много ми харесва, че започна, както се казва, от А и стигна до Я, толкова кратко и ясно и разбираемо, но за хора, които сега те чуват, за тях е огромна информация. И няма как да запомнят всичко. И затова със всяко едно влизане на бизнес кафе, на презентация, на среща, било в руската група или в нашата, винаги има какво да научиш. Или какво аз правя. Аз влизам, за да мога да обиграя моята мисъл, как да обяснявам на хората. Защото много е важно как ще представиш този бизнес. Защото като го представиш по един лош начин или неясен, хората се отказват моментално. Хората придобиват, как да ти кажа, някакъв имунитет. И като кажат не, много е трудно след това да обърнеш това не в да.
но не е невъзможно. Всичко е възможно, стига да имаме желание. Така че пожелавам на абсолютно всички нови да се ентусиазират, дето се казва да си загубят съня като тебе, мене и като Соня, да страдат малко от безсъние, но евентуално да имат, да почнат да правят нещо. И както ти каза, да не се страхуват да искат помощ. Аз искам помощ. Аз искам непрекъснато помощ, независимо вече, нали, че аз горе-долу знам какво да казвам на хората, но много е хубаво, когато знаеш, че там има Люба, има Мирела, на които можеш да се обадиш, кажеш, дай ми една ръка, че тук искам, нали, по-подробно да обясним, или Сашо, който и да е, няма значение. Всеки един човек, когато, деца казва, сме в сговорна дружина, планината се повдига. Така че благодаря ти много, много ми хареса всичко това, което ти каза. Изпи една глътка кафенци, да си освежиш гласа и да продължим. Успех на всички! Благодаря ти, Фрида. Виждам, че ти си готова да проведеш следващото бизнес кафе. Надявам се няма да е на твоето ниво, ама нещо ще се опитам. Виж сега, искам да кажа на теб и на всички хора тук нещо такова. Не си мислете, че трябва да си някакъв много специален и да имаш безкрайно много знания. Какво направих аз предния път, когато така изневиделица ме поканиха да направя бизнес кафе? Седнах и наистина на 2 листчета си написах, нахвърлях си някакви неща, долу-горе, за да спазя някакъв сценарий. Днес буквално си казах, какво пък? Аз вече съм натрупала някаква база от основна информация за LiveGood. Разбира се, аз не спирам да следя, както ви казах, от време на време си пускам видео да видя какво се случва, някои от американските видеа, но не го правя постоянно. Обаче това ми стига да съм в потока. Затова казвам, че е важно ние да присъстваме наистина. Да присъстваме всеки път, колкото можем, защото Фрида е абсолютно права, всеки път нещо научаваме. И аз сядам и си казвам, добре, днес няма да се подготвям, защото аз разбрах, че ще правя това бизнес кафе с нощи и просто сядам и си говоря всичко, което знам. И ще се стремя да не си губя мисълта, нали, като тръгна за нещо да говоря, да го кажа до края и така. Така че затова препоръчвам на всеки един да бъде смел. Бъдете смели и бъдете естествени. Бъдете себе си, такива каквито сте. С грешките, с знанията, с всички неща. Ние тук израстваме. Всичко това е част от нашето личностно израстване и няма как наистина човек да успее в нещо, ако той самия не започне да се променя към по-добро. В този смисъл вярвам напълно и на думите на Ранди Гейдж, които чух лично от него, като той каза, че този бизнес всъщност представлява всеки ден изграждане на по-добрата версия на себе си. Така че ние трябва да се радваме, че сме попаднали в такава система, че всичко ни е дадено в ръцете на готово. Да, че имаме такива наставници, които ни побутват, за да можем да вървим, да се изстрелваме нагоре. И когато някой ви покани да участвате или да направите нещо, или дори да зададете въпрос, не се крийте. Скачайте в дълбокото. Това е начина да вървим напред. Благодаря на всички. Направихме 1 час. От сърце се радвам, че бяхме заедно. Надявам се този запис да го видят много нови хора. Използвайте го като инструмент и дай Боже да се поздравим още следващата седмица с ново злато. Няма да казвам имена, те се знаят тези, които са готови. И да вървим напред всички заедно. Приятен, усмихнат ден и успешна, благословена седмица в това приказно време на великденските празници. Светли празници на всички вас. Благодаря. Всичко хубаво и на теб. Благодаря ви. И аз благодаря. Чао, чао. Хубави празници на всички. Светли дни.